Хоризонт. Нощен хоризонт. Люляк, нощ на влюбените, равноденствие, зеленина, слънчева гора, макове, къщата ми, ръката ми върху нейната, розата на малкия принц, златни плодове, нощен нахтопол, спомен от детството, дъщерята на рибаря, Ирис, градът на скъпите спомени. Това са имена на картини. Картини в самостоятелна изложба на художника Александър Телалим в пространството за изкуство на Интерпрет на булевард Драган Цанков 36. Имена на картини, но биха могли да са заглавия в книга с разкази. Какво говори, за какво разказва тази изложба, наш гост ще бъде художникът. Желаем ви спокойна нощ и приятно слушане. Tu sais, je n'ai jamais été aussi heureux que ce matin-là. Nous marchions sur une plage, un peu comme celle-ci. C'était l'automne. Un automne où il faisait beau. Une saison qui n'existe que dans le nord de l'Amérique. Là-bas, on l'appelle l'été indien, mais c'était tout simplement le nôtre. Avec ta robe longue, tu ressemblais à une aquarelle de Marie Laurencin. Et je me souviens très bien de ce que je t'ai dit ce matin-là. Il y a un an, il y a un siècle, il y a une éternité. On ira où tu voudras, quand tu voudras. Et l'on s'aimera encore lorsque l'amour sera mort. Toute la vie sera pareil à ce matin, aux couleurs de l'été indien. Aujourd'hui, je suis très loin de ce matin d'automne, mais c'est comme si j'y étais. Je pense à toi. Où es-tu? Que fais-tu? Est-ce que j'existe encore pour toi? Je regarde cette vague qui n'atteindra jamais la dune. Tu vois, comme elle, je reviens en arrière. Comme elle, je me couche sur le sable et je me souviens. Je me souviens des marées hautes, du soleil et du bonheur qui passaient sur la mer. Il y a une éternité, un siècle, il y a un an. On ira où tu voudras, quand tu voudras. Et l'on s'aimera encore lorsque l'amour sera mort. Toute la vie sera pareille à ce matin, aux couleurs de l'été indien.
tu voudras. Et l'on s'aimera encore lorsque l'amour sera mort. Toute la vie sera pareille à ce matin. Предаването е Нощен хоризонт. Добре дошли при нас на нощния ни гостенин, художника Александър Телалим. Добре дошъл при нас. Започнах официално, а ние се познаваме отдавна, гостувал си ни нееднократно и когато се качахме по стълбите, питах на ти или на вие водим разговора. Ти пожела на ти и аз като един любезен домакин откликвам. Здравей, Кармен. Драго ми е да се видим отново. Познаваме се отдавно, много пъти и при това, виж, не много често се виждаме, щом ти забравяш. Да, но виждаме, винаги ми е приятно да идвам при тебе, защото Нощен хоризонт е една нощна приказка за София, нали? Нощта става по-одушевена, говореща. И за това, когато се докосвам до източника на тази магия, много ми е приятно, да. Благодаря за поканата. Александър Телалим, който от 95-та година живее в България, а иначе е роден в едно село Владичен ли се казва селото, което между другото на молдовски мисля, че беше. Има едно име, секунда, или на румънски, на молдовски мисля, че. Молдовски ли е езика? Импоцита, точно така. Да. Което старото име на село се намира, разбрах, до езеро, на брега на езеро, а импоцита означавало блато. Това в Уикипедия, ако е вярно. Да, но там, честно казвам, не съм чувал така да го наричат. Може би някога е било, но по мое време Владичен това е. Но ти го знаеш, импоцита самият ти спомена. Да. А Владичен какво означава? От владея, може би? Да. Ами има различни там легенди. Някакъв владика бил минавал, кръстили на неговото име селото, но със сигурност не се знае, доколкото знам. Изложбата се казва Равноденствие. Виж в каква нощ идваш. Вчера имаше и слънчево, частично слънчево затъмнение, и влязохме в новолуние в Овен, каквото и да означава това. И сега пък един час ще ни бъде отнет, в 3 часа изведнъж ще стане 4 и ти идваш да разказваш, да говориш за изложба, която е унасловена Равноденствие. Защо така се казва изложбата? Мислено ли е върху това какво да бъде името, как то да обобщи всички картини в нея? Изложбата е особена. Тя е посветена на моя приятел, моя галерист, един от първите ни приятели в България, човек, който много ни бил помогнал на време и всъщност благодарение на който аз се почувствах у дома в България. Лидия Големинова. И на 26 март беше рождения й ден и изложбата се откри точно на рождения й ден в Интерпрет, защото тя в Изгрев живее на 2 крачки. Това е живеела. Да, живяла, да. Виж как грешката ми показва, че за мен тя все още е някъде до мен и всъщност даже аз на плаката писах, че тя е куратор с 1 звездичка на тази изложба. И всъщност ние ще говорим за това. Това е идеята за изложбата, за хората, които заминават и си остават с нас. И Равноденствие как се... Ами Равноденствие първо, че... А пък дъщеря е точно по време на Равноденствие има рожден ден. Антонина Симеонова се казва тя. И въобще този момент е според мен началото на светлина. Светлината се ражда, надделява и ние като че ли започваме нова година, истински нова година. На време, нали, това беше началото на годината, даже някакви календари. В изложбата Равноденствие в Интерпрет, който е на Драган Цанков 36, защото има още 2 локации в София, доколкото знам. Има и картина, която носи това име.
Знаеш ли? Да, разбира се, знам. Защото ме гледаш очудено или може би очакваш нещо повече да кажа. На тази картина... Тя е на плаката, да. Тя има много... Така ли, виж, аз не обърнах внимание на плаката, кое е. Да. Тази ли е картината? Да, точно тази. Би ли казал за слушателите какво виждаш, като се абстрахираш, че ти си я рисувал? Ами, нали, да дадем Цветовете. един образ с думи. Това са къщи от една страна. Може да се каже, че са къщи, но по-скоро аз търсих през тях да намеря едни пространства, едни ритми, които се движат така пред очите ни. Т.е. къщите, които летят като че ли във въздуха. Малко прилича, между другото, на великотърновските къщи. Една на друга, като гнезда. Да, интересно, между другото, и в скоби, така интересно, че аз бях рисувал подобни мотиви още в Бесарабия, без да ги видя в Велико Търново, тези къщи там и склоните на реката. И даже после, като се преместихме, хората, гледайки тези моите стари работи, казаха, че съм рисувал Велико Търново, което не бях виждал. А предците ти откъде са? От кой край български? От около Сливен съм, да. Тоест има, може би, някаква генетична памет и въобще тези къщи през цялото време аз ги рисувам с особено чувство. То, нали, българите по принцип имат особено отношение към къщите, към строителството. То в Бесарабия, между другото, много добре се вижда тази разлика с сравнение с другите националности. Какви са цветовете в тази картина? Да, и точно тези къщи казах, че те все едно, че летят, също времено те са едни такива, раждат, сътворяват едно сложно пространство и ти като едни прозрачни плоскости все едно и ти можеш така да проникнеш, да летиш между тях и влизаш вътре в това магичното пространство. Това ми беше идеята. И защо равноденствие? Защото точно отгоре, като че ли слиза един лъч светлина, който дели цялата картина на две части, озарява я така и все едно, че има тъмната част, после този лъч светлина и дава новото начало. Така. Ти от коя страна би искал да стоиш? От коя страна се стараеш да стоиш? Като художник, като личност, като обикновен човек? Това е един въпрос, който обикновено хората отговарят банално, но аз бих казал, че през целия си живот се старая да хармонизираме двете си страни, защото според мен човек става много ощетен, когато, как да го кажем по-точно, култивира светлата част и говори само и вижда в себе си само светлата част. Защото когато се лишаваме или отричаме тъмната, когато ни е страх да я опознаем, да я опитомим, заедно с това ние се лишаваме от много дълбоки корени, много дълбоки чувства, някакви архетипични преживявания, което е... Аз като художник не мога да си го позволя и винаги се захранвам оттам. Даже здраче е, може би, най-любимото му време. Карлос Кастанеда, мисля, че имаш в книгата. Там здраче, процеп между световете. Точно така, да. 38 са платната, да? Не платна, а картини, да. Да, акварелите, да. Акварел ли е всичко? Да, всичко е акварел и тя е една такава малко пъстра изложба, бих казал, една ретро изложба, носталгична, защото това е все едно разговор с Лидия, която е починала преди 2 години и когато ги избирах, нали, казвам все едно, че тя е била до мен и това като послание за нея, така го усещам. И съответно там има работи, които рисувах преди, всъщност колко години са минали? От 95-та ли? 19 ли? 30.
30 ли? От 95-та, ако броим до 2025-та, са има-няма 30 години. Охо! Значи аз... Точно 30 години. Да, виж колко е интересно, да. Много отдавна. Значи, още от това време, тези теми, които аз рисувах, аз избрах работи, които горе-долу отговарят на тези теми и до последните серии ти ги видя с тези миниатюри, с притчи, такива малки истории, с златни контури, които синтезират в себе си пещерни рисунки, икона, емайл, витраж. Да, каква е тази авторска техника, витражен акварел? Като как да си го представя нашия слушател? Витражен има общо с стъкло или с прозрачност? Витражен акварел, цялата идея, нали, аз току-що казах, че това е синтез от най-различни светове, така да кажем по-точно. И в това число и катедралите, католическите катедрали в Германия, които много ми бяха повлияли, когато влизаш в това тъмното пространство и светлината те озарява, така слиза надолу с тези цветните лъчи. Нещо много магично. И акварелът сам по себе си е витраж де-факто, за разлика от останалите живописни техники. Това е качеството на акварела. Иманентно, така да кажем, основно, което не може да се отмени. Винаги боята е прозрачна и ние виждаме отразената светлина, която стига през боята до бялата хартия и после се отразява пак в окото ни. И това дава на акварела една такава лекота, прозрачност, въздушност и даже много често отиваме към една сладниковост заради това. Аз пък след изложбите си в Германия, нали, след тези впечатленията ми от катедралите, исках да направя точно, да постигна по-голяма дълбочина. Ето това усещане, как светлината озарява мрака, осветява всичко и тогава тя става много по-въздействаща, като че ли по-мистична. Повече те разтърсва. И много години търсих начин да направя този ефект с прозрачната боя, светещите се бои върху тъмната хартия също. И експериментирах с това. И плюс, съответно, златните линии, които блещукат, които променят своите очертания. Когато човек се движи по край работа, тя оживява и все едно, че реагира, установява контакт с тебе. Другия момент, като стилистиката, те приличат на пещерните рисунки. Има така наречени конецовидни фигурки в една пещера и те са много стилизирани и при това много изразителни са. Много добре изразяват движение, позите, действията, какво правят хората. И аз всъщност използвам тази стилистика, за да покажа през тях това, което вълнува съвременния човек. И тази лаконичност се допълва от златната обемната линия и става едно парадоксално такова усещане. Те хем са много лаконични и при това са живи все пак. Художника Александър Телалим гостува на Нощен хоризонт. Ще слушаме музика. Дали ще пуснем Tears in the Rain, гитара Сул или нещо друго сме подготвили? Да, това ще пуснем, а след новините в един Александър ще ни каже каква е музиката.
Хоризонт. В студиото на Нощен хоризонт сме с художника Александър Телалим. Повод за това гостуване, за тази среща е неговата изложба Акварел, открита на 26 март в Интерпрет на булевард Драган Цанков, номер 36.
всеки ден е отворено това пространство. То се намира на партерния етаж. Централният вход, като се влезе и се разгръща така, като устие всъщност се стеснява, не се разгръща. И са едни, не знам дали бяха врати ли са, но картините са поставени върху стъклени, дали са врати, панели ли са, което пък като застанеш срещу една картина, акварел и това стъкло, което всъщност може да ти послужи и за огледало. Ти се оглеждаш веднъж в него, веднъж като че ли да картината става по-достъпна, някак си да допуска в себе си и ти можеш да станеш герой. В тази картина стига да имаш богато въображение, което да полети някъде или да те поведе на някъде. Това си мислех, освен че равноденствие е озаглавена изложбата, т.е. името на изложбата е Равноденствие. Александър Телалим е роден през 1966 година в Одеска област, село Владичен. Това казахме тогава в пределите на Украинската съветска социалистическа република, нали така? А 1995 година идва да живее в България. 29 години си живял там и 30 години вече ето ще се изпълнят или вече са се изпълнили. Да, някакво равноденствие е това. Точно така. Бил ли си по там, народното място, през тези години, от 95-та? Отдавна. Мисля, че преди 4 години съм ходил. Последния път. Близки там? Сега вече не мога в момента, нали? Заради войната? Да, защото няма да се върна. Но сънувам. Нашето езеро, нашето село, да. Как се казва езерото? Интересно, че то много странно. То си има и име, но аз с изненада научих това име може би на 20 години, като разглеждах карта на Украина, че името е Ялпук, а ние никога не сме наричали като Лиман, езеро, Демек. И това прилича ми малко на как в някакви племена нямат име за себе си, а се наричат хора, нали, така и ние. Значи езеро си езеро, защото няма други езера, само това, като в една приказка. Добре, каза, че сънуваш понякога. Дали тези картини, в картините ти се промъкват някакви такива? Между другото и това, което звуча сега, тази композиция се казва Суеньос, което от испански означава и сънища, и блянове, и мечти означава. Гитара Сул са изпълнителите, но след малко ще кажеш, тъй като сънуваш, дали се промъква нещо и в картините ти? Дали ще е древен символ, някакъв... Защото ето тук виждам име на картини, спомен от детството, или градът на скъпите спомени, или пък дори ако щеш дъщерята на рибаря. То винаги сънят е границата някаква. Ние през него можем да проникнем някаква друга територия, гранична територия, да видим друг свят или да видим пък нашия свят оттам и съответно с други очи. И понякога това замъгляване размества нещата, виждаме неясно или пък обратно изчезват излишните детайли и виждаме най-важното. Всъщност, даже по-често така се случва. Виждаме някой приятел, много скъп човек и няма никакви излишни детайли. Виждаме най-важното в него. Равноденствие каза в предната част на разговора, че се опитваш да държиш, не да подклажаш, но да пазиш хармонията между двете, светлината и здрача и тъмнината. Същото ли е и с реалността, действителността и сънищата, съновиденията, спомените? Да. Между другото, крепеш ги на раменете. Виж какво съвпадение. Вчера, докато рисувах, моя приятел Петър Петров, голям мой приятел, чете ме по телефон. От време на време той ми чете така стихове или разкази. Чете ме и Радичков. Как се казваше разказа? Аз не помня.
сигурно нашите слушатели го знаят, за това как с един автобус пътува целият автобус пълен с мъже и се качва една жена. И те засядат, автобуса се чупи, те остават на пътя, шофьора отива там някъде да търси нещо, да ги вземе обратно, да се приберат. И докато го чакат, нали, става една такава магия, защото няма особено светлина, те вече е на тъмно и тази жена им въздейства като една богиня. Те направо светът се променя заради това, че мъжкият свят става друг, защото се появява жена с главното же и светът започва да се върти покрай нея и става едно вълшебство. После обаче пристига автобуса, който ги взима, един съвременен автобус, ярко осветен, и когато се качва, се оказва, че тя е обикновена жена, която тази магия изчезва. Точно виж за светлината, която понякога пречи да видим някои неща и убива чувствата ни. Преди новините в музиката, която звуча, пак изпълнение на гитара, сул, Tears in the Rain, сълзи в дъжда, сега тези Sueños. Това е музика, която ти предложи да слушаме, защото какво е звучала по време? Тя звучеше по време на откриването, да. И как кореспондират тези... Аз избирах музиката за откриването. Всъщност всичките ми изложби, които са много до сега. Над 70? Да, самостоятелните, да. Всъщност след 70 престанах да ги броя, може би към 80 вече, но няма значение. То в един момент вече става неважно. И пробвах различни варианти с различна музика и накрая някак нещата се изфилтрираха и стигнах до ето тази музика. Не знам защо, но китарата като че ли за мен е един най-добрият аналог в света на музиката на акварела. Китарата, да, защото музиката е една такава прозрачна, за разлика от другите инструменти от една страна, от друга страна пък много емоционална и може да е драматична, точно за моите работи пък отговаря, и ненатоварваща от една страна и същевременно някакви емоции, които са дълбоки, могат да ти въздействат. И още един момент, за разлика примерно от пианото, на което тя си е роднина, звукът на китарата е много одушевен, защото жеста е много важен. Ти прищипваш струната и това докосване с своя пръстане с някакво чукче там механично придава една одушевеност на звука. В този смисъл ли да са роднини клавишен и струнен инструмент, защото пианото има лира с струни и там действително има метални или дървени чукчета. Говорим за истинско пиано, не такова електрическо, да. Но китарата е роднината на пианото, само че звукът се излича по различен начин. И точно заради това в китарата ние получаваме един много такъв може би звукът може да не е идеален, но точно заради това той може да е съвършен. Виж колко интересно става. И много човешки такъв звук, човечен. И това ми прилича на един жест в рисуването, защото в акварела е много важен този линията, жеста, една маска, която остава следа, като една кардиограма на твоята емоция. Като каза кардиограма, има в изложбата Равноденствие една картина, на която пише следното. Освен, че има картина, отдолу в рамката, то е всъщност част от картината, това, което е написано, ръката ми върху нейната, чий е този пулс, не зная. Да, това е хайко, мое хайко, телеграфия долу. Всъщност за жена ми. Вие сте голямо хубаво семейство, 2 възрастни и 5 деца, които вече със сигурност са пораснали, отколкото аз си спомням.
Да, 5 деца, двете по-големите от първия ми брак, но всички са заедно, да. Те се усещат като едно семейство, сестрите. И 3 във втория брак. Какво разказва какво говори изложбата, какво разказва, защото в нея има картини рисувани от различни времена. Ама колко различни? Може би около... Има и източни мотиви, ето калиграфия. По-скоро аз, като разказвах, по-скоро темите, самите работи, може би най-старите от преди 5-6 години, най-ранните, но темите, които има в тях, аз бях ги подхванал от преди 30 години. Просто сега ги правя малко по-различно и по-добре, така бих казал. Пък и последните са съвсем пресни, така да кажем. И това е интересното, че при цялото разнообразие аз така си мисля, че може да се проследи, да се види връзката между тях. Нещо, което ги обединява, е едно такова постепенно развитие, преминаване от една тема в друга и това все едно, че като различните лица на акварела, каквито могат да бъдат. Включително и малко има две рисунки, да, графични. Такъв източен стил. Аз си спомням през годините, ето и ти това каза, това е моя хайко, но ти си рисувал по нечие друго, дали е хайко, дали е друг вид поезия. Спомням си с Виолета Пеношлиева преди години правихте. Знам, че имаше и илюстрации. Имаше изложба с хайко на българските хайдзини, поети, които пишат хайко. И японските хайко на време така изписал съм ги. Но и моите също. Като каза моите, това какво е? Нова митология се казва и звучи така. Сещате ли се за прочутото послание на Voyager към извънземните цивилизации? Когато видях снимки на златния диск, съдържанието ме разочарова. Само суха анатомия, при това неправилна и абсолютно неразбираеми даже за нас символи. Някак се усещаше, че това съобщение ще остане неразбрано. Българската народна песен обаче прозвуча невероятно. Бях сред далечните звезди и познатите думи престанаха да бъдат познати, а през тях дойде това, което не бях забелязвал досега – душата. Душата на цялото човечество. Може би това е начина да изпратим посланието. Само че са необходими други антени и не на извънземните. Може би трябва всички заедно да сме на една вълна и да мислим за най-важното. Валя Балканска може да ни е камертон или нещо друго. Това са ми малките рисунки за малкото човечество. Антенис. Какво е това, което ми... Виж, сега като те слушам така... Звучи по различен начин, отколкото си го писала. По различен, защото си давам сметка, че може да не е разбираемо или трудно разбираемо, защото много неща исках да кажа и се опитах да го кажа възможно по-лаконично и явно доста работи остават зад кадъра. Кажи за новата митология тогава наново. Всъщност това е арт стейтмент, така наречен, или обяснението на художника точно за тази серия новите неща с златните линии, за които говорихме преди малко, и това е някакво послание или нещо, което допълва самите работи. Но може би сега мога да допълня и да кажа това, което да стане по-разбираемо какво исках да кажа. Значи всички знаят песента на Валя Балканска, с какво се е прочула. Освен, че е хубава, тя е... А младото поколение може би и не знае. За излео е Делю Хайдутин. Да. Значи на време преди колко години са минали? 40 или вече? Или 48 ли? Аз не помня точно, но на време са пуснали Voyager към някакви цивилизации. Това е посланието от цялото човечество, най-хубавото, което имаме, което можем да кажем на цялата халактика, нали? И съответно, аз помня от една страна своето разочарование, когато видях този
рисунките от този диск, които са много сухи, беземоционални и въобще подозирам, че даже от научна гледна точка не могат да бъдат разчетени. Но това е друго. Даже и да бъдат разчетени, те нищо не говорят за нас, за душата ни, за това, което изпълва нашето съществуване. Там, като хора, сме зад кадъра, въобще сме зад скобите, извън скобите. И това е едното, като един пъзел, който стоеше в мен дълги години. Една трансформация стана, когато така се получи, че аз за първи път дойдох в България. Тогава бях с една почти туристическа такова посещение и за един месец. И тогава купих плоча на Валя Балканска. Нали? Точно тогава беше издадена във връзка с пътуването на Voyager. И съответно, като се върнах, много често в Бесарабия, там, като рисувах в ателието ми, пусках си тази плоча. И един ден бях правил портрет на момиче, който идваше в ателието ме. Аз я рисувах и се опитах така да я нарисувам. Имах едно чувство, доста силно, обаче не бих могъл да си го обясня съвсем ясно. И точно по това време започна тази песен на Валя Балканска и аз като че ли нещо ще прещракна в мен. Аз чух тази песен не като човек в това ателие, а като онези, към които тя е насочена. Все едно, че аз съм получател на това послание. И не знам нищо за човечеството, нищо за хората, за земята, за абсолютно нищо. Но ето цялата земя я виждам през тази песен. Между другото, в скоби, за мен тази песен е най-ценното в този диск. Нищо друго не може да се сравни с нея. Така че и тогава аз с изненада усетих, че колкото е да е малка тя, колкото и малко аз да разбирам, в нея има всичко. И е достатъчно. Няма нужда от нищо друго. И след това пък беше един момент на просветление, както много такъв мистичен. Аз като че ли започнах да виждам и това, което рисувах, и човека, когото рисувах, и моята работа през тази обърната оптика. Все едно, че гледам от някъде и може би от тогава се появи това чувство, това желание да видя и да запечатам, да разкажа за това, което ние гледаме така пред нас и сме свикнали към тия неща, така че да е интересно, да е значимо за някой там от друга страна на галактика. Т.е. да извадим най-важното, защо сме тук, с какво сме ценни, какво допринасяме в този свят. И може би през цялото време аз вървях към това изчистване, това опростяване на езика и също времено на по-дълбокия смисъл на всичко. Александър Телалин в студиото на Нощен хоризонт. Музика ще послушаме.
За изложбата Равноденствие с автора на картините, художника Александър Телалим, говорим в Нощен хоризонт. Една изложба, която се намира в пространството за изкуство на Интерпрет, централната сграда, тази, която е на булевард Драган Цанков, номер 36. Акварел, изложба Акварел, която продължава до 9 или до 6 април? 9 пише 9 април, но де-факто 8 е последния ден. Което е вторник. Май да. Мисля, че е вторник, април. Да. Хубавото е, че това място е отворено всеки ден, за разлика от администрацията на Интерпрет, които работят от понеделник до петък. Това работи и в събота, и в неделя. Няма почивни дни, както галериите в понеделник и в неделя, а всеки ден може да бъде посетена изложбата. Да поканиш слушателите? Да, и мога да кажа, че ако имате желание, можем и да се видим там. Аз не стоя постоянно в залата, но ако имате желание да се видим, можете да ме откриете във Фейсбук. Много лесно. С моето име се открива Телалим. И съответно да се оговорим. Аз също ще дойда и ще се радвам да ви придружа. Да се запознаете. А какво друго? Ето сега няма как да не питам не за бъдещи творчески планове, а за това, върху което по-настоящем работиш, защото тя изложбата си е изложба, тя си има път и той вече е наченат, но ти какво правиш в момента? Да, аз даже се изкушавах да покажа и други неща, но един момент реших, че и без това е доста твърде разнообразна, щеше да е съвсем шарена и някои неща, върху които в момента работя, останаха така зад тези рамки. Например, една от идеите, опитам се да съчетая нашата икона, образите от иконата с източната калиграфия, графика, т.е. с черно-бял туш върху платно,
рисувах серафимите. С колко криле са серафимите? С 2 или с 6 различни. Серафими, херовими, серафими, уфаними. Да, нали тези ангели. Висшите чинове, ангелски. Да. Заедно с седмината архангели. Да, моите обаче не са много... Различни са, понеже това е една серия и те са десетки и някои са доста такива сурови. В смисъл сурови, аз на руски виж. Взискателни. Нали, гледате така малко строго, както би трябвало да са. Строги, да. Да, те са такива по принцип, но някои после аз се отпускам и тук вече се проявява моето пък разбиране, не канонично, че все пак някаква милост към човека преобладава, надделява. И някои са почти като деца, те подкрепят, усмихват ти се. Тази серия, която правя в момента, и това може да стане една изложба изчистена само с тях. Задава ли си въпроса сам за себе си? Общуваш ли с себе си? Пререкаваш ли се с себе си? Откъде всъщност идват тази идея? Или пък някоя друга? Да, откъде идва? По принцип. Защо се е родила точно тя, тъкмо сега? Има ли значение това? Или то просто се появява и... Има сигурно значение. Тоест, но аз мисля... анализираш ли себе си и това, което мисълта, въображението и таланта ражда? Дали съм мислил? Естествено, анализирам себе си и по принцип, ако говорим за моето отношение към тия неща, подсъзнателното и съзнателното, в цялото творчеството, самия начин на работа, до който аз стигнах така през години, първо отварям, като че ли отключвам някакви такива малко ирационални моменти, странни, пускам ги на свобода, във вътрешни неосъзнати някакви мисли, желания, които ме подтикват към нещо. И после се старая да ги овладея, да ги хармонизирам, от това да се появи музиката от този хаос. И съответно, заради този начин на работа, или по-скоро мислене даже, аз постоянно работя в двата режима. Или пък се освобождавам и така интуитивно започвам едно нещо и после трябва да анализирам. Обикновено анализът идва после, след като работата приключва. Аз гледам и размишлявам какво искам да кажа, защо се получава така или иначе. А за идеята, това, което ти ме беше попитала, не знам. Някои естествено, някои идеи идват така съвсем осъзнато и на повърхността, като че ли виждаш някаква хубава книга, прочиташ някакъв разказ и така нататък и естествено там нещата са ясни. Другите и много от тях, които са такива, идват през нощта, например, или просто ти хрумно, лампичката ти светва. Една от сериите моите с рибите, големите риби, човекът, даже говорихме за една изложба и точно за тази серия, човекът в една лодка и пред него в небето проплува така в небето покрай него една голяма риба, което като една сграда, тъмна, безшумна. Между другото, Радичков може би ми повлия. Неговия разказ за художника, който живее самотно там и лови луната. Нали. Тази идея ми се появи посред нощ се събудих и просто все едно, че някой беше ми казал. Аз тогава си въведох едно правило до леглото слагах молив и тефтерче. Да. И добре, че беше това. Аз веднага записах. Да, защото той изчезва. Да, записах всичко това, което видях като
като и видение, така да кажем, и сутринта с очудване чета това, което съм написал. Естествено, вече не помня своя сън. И от тази идея, малката идея, много години се появи цяла серия, десетки работи с интерпретации на тази тема. Така че ето тези серафими, откъде идват видимото, не, всъщност не. Аз започнах преди да ходя на този пленер в Молдова, който беше в симпозиум в един манастир. Живяхме 10 дена в манастира с монасите и така нататък. Но аз и преди това бях правил тия неща, така че аз там, те отключиха се. А защо започнах, не знам, може би... Защото ние като материя, като хора сме много рехави. Действително сме рехави. И в тази рехавост онези невидимите просто преминават пасажи от такива и някъде остават. Ето за това. Може би защото целият свят сега се разклаща и това се явява един баланс, все едно, че аз търся някакъв противовес на всичко това, което уравновесява везната. И това как губим корените, губим някакви основи, губим нещата, които ни крепят и всичко започва да се лута така в тази мъгла. И изведнъж се появяват серафимите, изведнъж се появява темата за глаголица, което правих преди 10 на години. Изненадващо за мен, защото аз примерно на съзнателно ниво винаги съм си казал, че глаголицата не е един такъв съвършен алфавит, така азбука, който не е измислена според мен като калиграф съвсем добре. Обаче изведнъж аз започвам да я виждам по друг начин, духовния смисъл по друг начин и тя ми въздейства по друг начин. Аз започвам да правя серия посветена на тези знаци. Тя така се нарича знаци. Като противовес. Тоест очакваме в някакво време обозримо или необозримо нова изложба с това, за което ни каза. Серафимите. Да. Александър Телалим и всъщност и изложбата, която очакваме покана за тази новата, когато и да е то, а сега каним слушателите на тази настояща изложба в Интерпрет, Art Place Интерпрет се казва. Тоест пространството за изкуство в фоайето, на приземния етаж, партер, да не плашим хората етаж. Направо, няма нужда да я търсите, стигате до Интерпрет и в фоайето тя ви чака и се надявам, че ще ви хареса, защото за всеки влак има пътници. Нали? Всичките картини са различни, но със сигурност ще намерите нещо, което ще ви допадне. До 8 април. Благодаря, че беше при нас. И аз благодаря за поканата, Кармен. Благодаря и лека нощ на всички, които лягат и хубава приказка за тези, които ни слушат.